Баси, човек. Ти лут ли си? Моля, от кога искам да вляза така. Маре, май вземи са фокусирай, бе. 2013 са година. Тук против бомби. Ош. Ош. Чай сега. The fuck? Моля, какво е зловещо, човек? Някаква пълна тишина. Добре, чай да видим къде съм, добре. Значи запомни, синята стрелка е тази за изхода. Червената също. Да, знам. Маля, брат, човек. Ти лут ли си? Баси, какво е яко. Е, това трябва да е един от часовите. Там също. Я да видим. Е, тук. Да, това трябва да е някой от часовите. Я виж? Можеш ли виж? Какво има там? Чакай се, ще видя да видя тук. Не. Тук има още нататък. Добре, и после ще ги видим. Чакай да видя там. Честно ще служа фотоапарата на врата, че ако го изтърваш, ще стане яко. Не, то е просто за случай на бомбена атака. Те са... Цапнах! В случай на бомбена атака, то е да убива вълните. Какво, човек? Не. С дупка, не. Гледай, тук е било за ток. Било е, преди да го украдат. Верам, то няма кабели. Гледай. Смяната й. То тук няма нищо. Чай, се оправя от нататък. Давай нататък. То тук няма нищо. Сега понес... Малко по-нататък, май. Ето и да. Той. Искаш да вляза първи, ли? Добре, да. Да, точно за той. Ще влезе леко с главата само. Чакай сега. Тук има още нещо нагоре. Я да видим. Виж. Да. Сега ще видим, чакай. Да го гледаме. What the fuck? Леко само. Оле, старай с фото. Туито. Кой има там? Кой има? What the fuck? Я чакай. Дръж. Да, ако искаш го схвача. Тук има нещо. Да. Дай цвет, дай с телефон. Ми стараш телефона вътре, човек. Що ми? Кой има? Кофа. Да има, беко. Я съм хинда. Да. Смятай. То нататък има още нещо. Ама не можем да отидем, това е проблема. Не може и да можем. Ама... Как ще излизам? Лесно. Ще се надигнем. Да го гледаме другото. Кое? То няма друго. Дясно периода. Той ли? То верно имаш, бе. Да. Чакай. Това бяха много стаи. Ами то, не че и тук са малко. Няма. Искаш светлина? Светлина искаш ли? Може. То пак, то ти имаш, бе. Охо, то тук е случай. Значи тук е изхода. Че го гледахме. 23.04.16 година. Моля! Коя дата сме днеска? Я виж? 29. Смятайте, са били при няколко дена тук. Ко пише? Ицо, Веско, Тото, Ванко, някакъв си там още. Тук да. Леко само с главата, защото ако се цъпърдосаш. What the fuck? Аре нататък. Чакай. Че запомни. Такъв някакъв за мъчение. Да.
О, мале, ето. Ома. Това? Има на герб така. Не пък? Виж по трабата, виж какви образования има сега. Виждаш ли? Че е да зумна с фотоапарата. Нямам никаква идея. Ще глупости. Где те бе? Да. Това... Чек то. Чай тук стрелка има ли? Да, има. Добре. Синята пак. Синята трябва да запомним. Смятай, брат, тут си някакво зловещо така. Значи синята стрелка, добре, синята е изхода. Има ли нещо там? Да. Влизай направо. Тук са били кенефи. Добре. Че да запомням. Да, видях ги, аз запомня ги. Ето виж, Марта. Червена и синя. Тая става. То не е много сложно да се запомня. Къде отиде, Марта? Викам изведнъж за кой намаля светлината. Да фак! Значи черна, червена... Добре. Ако се загубим, може да гледаме от фотоапарата твато. Записа. Добре, тук чел съм, че тук е било такос. Не. Хирургическо. В смисъл за болница уж. Стрелки. Синя, добре. Какво човекът и какво е? Какво огромно, брат. Ето. Ето, чувам си собствените стъпки. Не. Същото. Той са за ток. Какво? Гледай, то още има. Да, се поде. Не, стой. Коя се поде? Жълта, добре. Жълти. Значи жълти, червени и черни гледаме. Жълти, червени и сини. Някой е горял тук. Тук не е нищо. Черна, значи за черни гледаме. Бътъфа, то тук има още. Чакай, не бяхме ли тук, бе? Чек, бяхме тук, Марто, виж. Е, тук, си пръчката. Да. What the fuck? Значи, чай малко, ние на къде тръгнахме първоначално? Ние завихме от тук, значи сме заобиколили. Да. Тук бяхме. Ох, тъшак масър, бе. Ох. Значи от тук дойдохме. Ще насам някакви тръби тук огромни. Топузни. What the fuck? Какви тръби тук пак? Чай, за ком намаля то с фенерве. Чай, ела да видим тук. Тук какво? Какво? Когато слънцето залезе, ще се лее кръв, гората ще изсъхне и Джем ще погълне небето. What the fuck? Турци. Смятай. Добре, че си взе фотоапарата, човек. После ще го направя на филм. Го направиш така? Естествено. Се да знаем, виждам се само ипотез. Да. Големи. Виж, тук има лампи, глупости. Дали има още ток? Кой ти?
Тук пак такива подобни стаи. Това не е толкова дълбоко, ти кажа. Как ще бъде да убежиш, да е толкова дълбоко? Как не е дълбоко, е, че мисля се. Чакай, тук. Също така отдолу има нещо. Това? Кое има тук, бе? Ти да не е някакво към някакво второ ниво, да е задително просто. Някакви кабелаци. Може да кажа. Никаква идея. Е запушено, да. То... Сън. Виждаш? Тук е кухо. Смятай, че имам ли батерия имам. Тук е било къртено нещо. От тук е. Верно? Кое има тук? Тук значи трябва да има нещо, що ме. Бре, то с фотоапарат, не фотоапарат ми. Фенер прави някакви мръсоти. Бутилка. Тъп фотоапарат, не фотоапарат ми, фенер. Какво? Какво? Къде са? Това! Не, човек, това не може да е. Мога да е изхода. То с кабел го нямаше? Или го имаше? Моля? Не, това е друго. Това е друг изход. Не, някак да сме са... Да, то е друго. Няко пак са... Къде излиза това? Не, тук не можеш да влизаш. Я? Можеш да се надигнеш да видиш, да ми обясниш къде горе-долу излиза. Знаеш ли? Ти моля го махам, бе. Кое? Той. Кое той? Вратата. Не. Ще да втори. Ох, кала. Чай малко. Чай. Камерата ще помогне. Не. Че е някъде. Не знам къде е за той човек. Ето го. Само една чуй някой, че. Не така, ще паднеш. Ще паднеш, бе. Има доверие в моите. Значи, Да. Айде, пак нататък. Той е някой. има доверие в моите хронични способности. Не. Не. Да, какво? Не бъс, човек, смятай. Няма просто начин как да се върнем в същия вход. Невъзможно е. Пък и... Чуля колата, как се чува отгоре. Пък и като влизахме това нещо го нямаше. Няма как да сме по същия път. Да, просто се разписано. Да, то само виждаш някаква светлина там. Смятай, човек. Значи от... Сигурен ли си? Да. Значи продължаваме нататък. Да, ето и тук има синя стрелка за изход. А не, минахме от тук. Не минахме от тук всъщност. Тук какво има? Нищо. Кажи. Тук съм, бе. Гледам. Това е бойлер. Какъв този бойлер тук е? Бойлер ли бойлер е? Смятай. Сини стрелки. Чакай малко. Тот какво е? What the fuck? И тук е кухо, човек. Татъка не е нищо. Какво? То е еднакво, май. Да, еднакво е, да. Сигурен, че... Да, все пак. Да, фак. И там има изход. Виждаш ли? Не. Просто светлината се облясва от нещо. Има отключи телефона и виж дали имам обхват. Има отключи телефона и виж дали имам обхват. Сигурно нямам да има. Никакъв шанс. То, брат, ние сме 20 метра под земята. Буквално.
Тук кенефи. О, как се изпандах. Сестра ми се обежда. Тук пак някакви такива. Тук ако се изгубиш направо, не знам. Сещаш ли ни как се изгубихме? Да сме. Да, не сме. Ако спазвахме нещо, което да после да се върне по-лесно, латав. Сториш нещо от тръбите или дишането ти пак. Не. Това чом. Къде отива това е? Брат, къде отиваме, бе? Аз се върна. Не. Никакъв шанс. Дошъл съм до тук, няма да се върна. Никакъв шанс. Продължавате няма да върнеш никога. Малко ме плашиш. Тук пак стигнахме до... Това е входа, през който влязахме. Сериозно? Май да. Да, ще виж. Междуто имаш сини стрелки. Да. Да, това е, човек. Да, това е. Това е. Върнахме само къде почнахме. Продължаваме. Той имаше още. Смятай, върнем се откъде дойдохме. Ето, значи не е толкова сложно. Да се изгубим сега, като фанем един път. Значи... Следващите сини стрелки. Диеп. Значи, от тук, като влязахме, продължихме от тук наляво. Нали? А не. Тук минахме. Тук пак минахме, надявам се. Диеп. И тръгнахме от тук наляво. Или наляво тръгнахме. Тук е запушение схода. Значи тръгнахме наляво и ние от тук се върнахме от тук. Значи, да, от тук се върнахме. Фенера ми издъхва. Да, продължавате. Аз спирам да снимам.